Какво да кажа? Кажи, защо толкова много ме дразни днес? Дразна те, защото за разплащания последния... Искам да споделя с драгите зрители на моята уважаема телевизия, че сестра ми е супер нервен турист. Преди малко пристигнахме, преди 2 минути, вече сме си предали багажа, вече е всичко оправено, само самолетът трябва да дойде, самолетът вече сигурно още е в България, ама сестра ми тук бързо, само ме дразни. Всичко на 6, тук що разбрах, че бех си поръчал миналата седмица една слушалка за интернет, така да си говорим, да си много готин. И така, къде си говорим с телефона, нали, так, с Bluetooth, много фешен баче. И тя ще дойде, ама аз няма съм пионаза и ще ми я върнат пак при китайци, къде ми я пробута без пари и стана много зле. Сестра ми иска да ме снима, виждате ли, тя сега ми бута ръката, всичко на 6 секунди е перфектно. Веселин Марков, надявам се да не гледа това видео в момента, да тръгнал да ме вземе, но ще се радвам с това. И така, всичко на 6, много поздрави от Копенхаген, много се радвам, много съм щастлив и така. Goodbye, my friends. Сестра ми, гледайте, без никакви емоции, без никакви емоции. Now I should say something in English, and I'll say that I'm so happy for my trip and all these people walking around me. They're so I don't know how to explain. They all looking at me and they think that I'm so stupid, but I'm not that stupid. I'm just normal person making a video of himself and doing and talking bullshit all the time. I cannot understand. They're so stupid people, but we'll talk about this later because now they can kick my ass and I will do it in private. Okay, so goodbye, have a nice day and see you soon. I hope we see you soon. Bye bye.